Така, ето влизате в профил ми, цъкате на линка, изчаквате. Приемаме всички. Започнете. Тук въвеждате или имейл или телефонен номер и давате продължете. Сега трябва да ви изпрати код. Отивате в съобщение, ето го кода, това е кода. Слагате го тук, изчаквате и вече сте регистрирани. Идвате тук и го авторизирате. Ето, цъкате авторизация. То ви пита YouTube, Instagram, TikTok. Цъкате на TikTok, авторизирайте. Цак!